столичен клуб. Да проследим обаче тази акция. Несъсредоточено действие и това е гол. Доста груба грешка на Лазар Марин в тази ситуация. Не се разбраха той и Даниел Наумов и ето че се стига до попадение в българската врата. Мрежата и така, неприятно начало за българския тим, разбира се, в една контролна среща всичко е възможно. Удар сега отново към българската врата и това е 2-0 за Борец. Този път футболиста с номер 6 Назим Мамадзаде опъна мрежата на българската. Началото на този двубой 2-2 между ЦСКА 1948 София и ФК Борец Велес. Продължително нападение на тима в този момент обаче грешка, нова грешка в отбраната на българския тим и 3-2 вече е резултат.